Здравейте! Казвам се Стефани Лечева и като вас си седя вкъщи. Чета, препрочитам разни неща, които ми харесват. Ще ви прочета част от разказ «Купчина пръст» на Екатерина Томова от книгата «Забравените от небето». Човекът от пръст е дошъл и на пръста нува. Купчината пръст не може да приказва, нито край нея се спират хората да послушат как се пилее. Пък и да я чуят, кой ще разбере гласа й. Това го знам от малка. Бех на 8 годинки. В старата къща сме. И мама ме е нагодила да гледам Николинка. Беше се умрял. Таман проходило и стъпило в огнището. И са го турили там, в ковчеже нагодено да го заровят. Пък я не вервам, че си е умряло и му вдигам клепачите на очинките с две клечки, та да видя шавали. Та те рече, на, това е, всички това не чака, ама до тогава трябва да ядеме. И ме даде в града слугинче, в една богатска къща на заболекар Стоицов. Щом отидах и ги погледнах всичките, него, госпожата, две момиченцата имаха и си реках, и те ще умрат някой ден. И даскалицата е една важна госпожица, дето ги учеше на немски език и тя. Града пълен с хубави и наперени къщи, с много народ и пазарища, шерения, животия, томомбиля фърчат, карат ги хора, шадравани по градините и там пълно с народ, народ, народ. Ама се ги гледах и си виках, това всичкото тук, дето сега шава и се буни, смъртно е, пръст го чака. Еднъж доде най-важната посестрима на господарката. И тя госпожа. Минели срок лището си се едно, че цял Балкан минава, от ветрище разлулян. Пък дето я чака купчината пръст. Хичи ми ще да знае. Ще речеш, че от дървен материал е сторена тая госпожа, не от човешко месо. Господарката ми вика. Гривня, сервирай кафето на госпожа Матракалева, както го обича. Малка чашка със златно дънце, без шекерец. Пък мясаше на баба мравка пустата госпожа Матракалева. И образа им мравишки, косата на кукул свита на темето, ръките до сущ мравишки ходилца в тантели. Протегне ръчици, вземе чашката и ст, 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 пие кафенцето на капчици. Устицата й не мръднуват, нито личицето. Варди се, значи. Тъй викаше, да не ми се разваля фасона на устните и нито бръчка не трябва по страните. Надуваше ме смяхта, едва му го стисквах. Гривня, защо се подсмихваш така неприлично? Запитаме веднъж господарката. Впина се, йок, да си кажа. Впинат се и двете госпожи да примират. И тогава им реках. Реках им, що и трябва толкова да се трепе госпожа Матракалева за пустите му бръчки? Ми тя пръста, дето я чака, хич не е през цървулите, с бръчки ли ще е или без, се ще я глътне. Пък куприните по нея ще да я надживеят. Татъй станах нежелателна оттам насетне. С турбичката в село. Щом си додах, хайде, погребах се другото сестриче, седне другото. От немотия пустата изпукваха людите каквото пуканки. А замомила съм се бая. Имаше един мир човека му пръст, китка със сребърна пара ми проводи. За нишан. Значи искаме. Мая го нища, защото много чурук ми се гледа. Всичкото смята по имоти, по галагани. Гроба ли мислеше, че ще ги отнесе? Пък моята леля взела нишана и дала му дума. Ама я се заинатих. Харесала си бех добри, та продадох една нива, та му платих глобата на Мирчо за върнат нишан и не устиска на дума. Така беше на времето. Върнеш ли си думата, плащаш си. Ожених се за добри. Бутнахме старата къща, че извадихме от ряката хубави камъни и оградихме нова. Раждаха ми се деца, се женски, и те се умираха. На всички страни смърт покрай мене и аз в средата на това смъртно поле, в къщата, жива. Мислех,
Премислях, хванало ми пустото мислене, пустия му проклет дяло. Ще надхитреш ли смъртта, гривньо? Ще й отмъстиш ли? Ще. Видях, децата умират, близките умират, умират мъжете, майките, човешкото умира. Само не човешкото, дето не е направено от човешко месо, само то е по-здраво, по-дълго, по-неумиращо. Че седнах на стана и затъках. Ще ти дам да се разбереш, проклетнице, проклета смърт, ще видиш. Всичко натъках на платно, на черги, на пътеки, на киченици, на халища, на простори. Нали, само ръките не останаха. Барем от тях да излезе нещо несмъртно, дето нема да легне в земята, да стане купчина пръст. Останете си вкъщи.